Винаги съм спорил с моите колеги, защото за Росен Желязков считам, че най-добрият администратор и човек, познаващ законите в България. И не случайно 20 години се съветвам, работейки с него заедно. Жоро Георгиев е един от най-добрите юристи в България, преподавател в Софийския университет. Начинът, по който обяснихте проблема, могат да бъде разбран от малко учили това интелигентни хора. Останалите задават въпроса пак. Няма предвид това, госпожо. Това, че ГЕРБ кара България в Шенген и в еврозоната и в Европейския банков съюз, е нещо, което страшно нервира нашите политически опоненти. Особено ПП. Но днеска, за разлика от друг път, няма как да разграничат ПП от ДБ, не защото съм искал да им правя интрига, защото един от лидерите на ДБ, генерал Атанасов, е обяснил за пореден път, че трябва да се затвори кон. Това много им вършеше работа. Много им вършеше работа в последните седмици, защото приписваха всички свои неудачи на това, че Компи е на Пеевски. И всъщност, в момента, това, което днеска Пеевски изпрати с отворено писмо към медиите, че ще подкрепи закриването на Компи, подкрепяйки ПП и ДБ, както с глобката, поставям ГЕРБ с колегите от ИТН и БСП в малцинство, което има 100 депутата. Приблизително. Мога ги сметнем точно. Я ги сметни точно, за да не кажат, че не избрая, но не им знам броя. Допуснем около 100. По искане на ПП и ДБ и с решение на Конституционния съд, след 160, сега е 121 депутата трябва да гласуват. Ние вече нямаме това мнозинство, след като ново начало и ПП и ДБ, винаги, особено с глобката, след това не съм ги проследил, но по време на сглобката, те си седяха в скутовете, прегръщаха се, целуваха се и искаха във всяко едно отношение да работят заедно.